Кирчо Брейка, Киро Фалита, Кирил Нескопосания, Кирил Бандита, както искайте го наричате. Но след това видео просто няма да гледате на Кирчо по същия начин. Вижте, след като направихме видеото за Киро Брейка, какъв отговор получите Велко Медиа Груп от него, какви заплахи, а после опит тези факти, които ние споменахме в клипа, да бъдат някакси изтрити. Оставям на вас да видите тези скриншотове от нашите чатове с Кирил Брейка и сами да прецените що за човек е той. Също ще се радваме най-после той да отговори на видеото, понеже очевидно е страхливец. Няма да ти дадем сумата пари, която ти искаш от нас, но за сметка на това, поне сега ще те поизложим още малко, за да видят хората какъв човек си. Типичен пример за комунист, най-вероятно евреин и какво ли още не. Това си ти, братле. Само да гледаш това видео и осъзнаеш, че ставаш смешен в очите на хората. Киро Брейка. Това е той. Вижте скриншотите. Както видяхте от тези скриншотове, първо Веско се свърза с нас и ни предложи сума пари, която естествено Темелко отказа. След което, когато разбра, че е неизбежен провала на Киро, самият той се свърза с нас и противно на очакванията ни, да бъдем честни, той се оказа изключително неграмотен за възрастта си. А той често споменаваше в клиповете си, че образователната система в комунизма била една от най-добрите в света. След тези скриншоти аз няма как да съм сигурен в това. Понеже той разбра, че е неизбежно да изтрием клипа, започна с заплахите по адрес на Темелко Георгиев. След което ние нямахме друг избор, освен да го блокираме, просто защото не ни се занимаваше с този плазмодий. Каквото и да кажем, ще е малко. Сами видяхте какъв човек е той. Оставям на вас да прецените дали той или ние сме правите в случая. Темелко Георгиев, от името на когото говоря аз, е доста ужасен и шокиран от отношението на един 53 годишен уважаващ себе си мъж. Киро, ако имаш поне малка смелост, се извини и нека загърбим различията си. Ние ще махнем двата клипа, само ако се извиниш публично за тези твои думи и за опитът за подкуп, който ти направи срещу нас. Благодаря ви, че гледахте видеото. Оставете палец нагоре, абонирайте се и пишете на Кирчо да не бъде такъв какъвто е. Защото човек никога не е късно да се промени. Хубав ден и за много години.